Страната ни се подготвя да посрещне евентуална газова криза. Това съобщи вицепремиерът по икономическа политика Екатерина Захариева след заседанието на правителството. Тя заяви, че вероятността да има проблеми с доставките на газ е голяма, а ситуацията между Русия и Украина се следи с внимание. Не бива да се случи това и ние да сме неподготвени. За това се предупреждават от топлофикационните дружества, да бъдат все пак да проведат тестовете за преминаване от газ към мазут. За това се и наблюдава внимателно количествата, които се подават към България. За това се водят и разговори с Гърция за евентуален реверс на съществуващата към момента газова връзка с кулата. Екатерина Захариева подчерта, че над 85% от доставките ни на газ са от едно и също място. Тя посочи още, че хранилището в Чирен към момента не е пълно на 100% и се търсят варианти за намирането на още газ за него. Дори пълно обаче, количеството в него пак не е достатъчно за нуждите ни през зимата. По отношение на изграждането на Южен поток, Захариева съобщи, че проектът е замразен до приключване на процедурите по него в Европейската комисия. Постоянен диалог сме и с двете страни, с Руската държава и с Европейската комисия. Считаме, че скоро ще има решение на този случай. Захариева изтъкна, че преди сключването на дългосрочни договори, свързани с енергийните проекти, те трябва да бъдат подложени на анализ. Кабинетът няма да подписва и допълнителни споразумения към договора с Уестингхаус. Считаме, че служебният кабинет като такъв не е редно да поема дългосрочен ангажимент, който ще обвързва поне 4 правителства от тук нататък напред, без решение на парламент и без ясен анализ.